Въпреки че все още сме далеч от критичния минимум, болните от вирусни инфекции растат, отчитат личните лекари. Само за час през кабинета на доктор Никола Николов са преминали 3 новозаболели деца, а едно е с усложнение от грип. Прави впечатление на повишение на заболеваността и то не е от днес или от вчера. Просто последните 2 седмици действително се забелязва един така пик, но това не е нещо, което не очудва. По принцип след новогодишните празници децата се събраха в училищата, по градини. Освен това, чисто като времево, за Хасково е характерно, че така грипа се задава около средата, края на януари-февруари. Не бих казал, че има така една реална епидемична ситуация, но вече първите случаи на грип са на лице. С типичната клиника, с много високи температури, засягане на общото състояние. Значи грипа е нещо, което се помни. За разлика от другите вируси, които протичат с малко по-лека клинична картина, тази на грипа е доста драматична, с много високи температури, с обща отпадналост, понякога с повръщане. Специално за децата и за възрастните така малко с повече внимание. В детските градини също отчитат значително намаление на броя на мълчуганите. Най-добре е те да си останат вкъщи, стига да има кой да ги гледа. Иначе, за да се предпазим от грип, лекарите препоръчват. Има някои неща, които са общовалидни, които ние всички трябва да спазваме независимо в грип или извън грип, въобще в тези преходни месеци, зимните месеци. Значи добре облечени, без да сме прекалено облечени. Едно балансирано хранене, в което в никакъв случай да не се прекалява с храната, с мазнините, с тежките храни. Повече плодове. Сега в момента поне ги има и са ефтини, трябва да ви кажа. Всеки може да си ги набави. Да се намали, ако говорим за възрастните, повече движение на чист въздух, повече и отбягване на събиране на големи групи. Контакти от големи групи, затворени помещения. Въобще това са едни такива общи мероприятия, които в зимните месеци, особено януари-февруари до към средата на март, е редно всеки да... Още повече за майките с малките деца, с децата от ранната, от яслената възраст. Ако могат да си ги гледат в домашни условия, ако има кой, защото не всеки има кой, аз бих препоръчал да си останат вкъщи за известно време. Грипът нерядко води до усложнения, затова при първите симптоми трябва да се потърси лекарска помощ, а не да се започва самолечение. Под самолечение българин обикновено разбира да се вземе от аптеката антибиотик, една практика, която е забранена в цяла Европа. Антибиотика в първите дни на инфекцията даже противопоказен. Защото той се наслагва на цялата симптоматика. Грипният вирус атакува целия организъм. Той се разпространява по всички системи. Ние натоварваме и черен дроб, и другата система с едно антибиотично лечение, което е абсолютно излишно и което по никакъв начин не подобрява прогнозата. Значи, обичайните, това са, нали ви казах, правилно хранене, покой, антипиретици, витамини и първите 2-3 дена, това е реакцията. И в рамките на тези 2-3 дена, вече според развитието на болестта, редно се обърне към лекаря си. От регионалната здравна инспекция съобщиха, че до миналата седмица грипен вирус в Хасково не е бил изолиран. Традиционно грипната вълна в нашата област идва в края на януари и началото на февруари.